Здравейте, Ива, благодаря ви много за участието в това интервю. И аз много благодаря за поканата и за интереса към нашата организация. Вие сте учили в чужбина, връщате се в България, основавате компанията Humans in the Loop. В същото време има и фондация с това име, но нека започнем с компанията. Разкажете ли малко каква е нейната дейност и как сте стигнали до идеята за нея? Компанията беше създадена 2017 година, точно след като се прибрах аз в България и мисията е да предоставя възможности за работа на беженци и мигранти в България. И от 2019 година вече работим извън границите на България и в Близкия изток. Работим с компании, които се занимават с изкуствен интелект и компютърно зрение и обработваме данните, които на тях са им нужни, за да тренират моделите си. Така че това е основният бизнес модел на организацията, но тя сама по себе си е социално предприятие и има много силно застъпена социална мисия във всичките си дейности. Ако можем да направим препратка тогава между кокошката и яйцето, т.е. между бизнесът и социалният елемент, социалният елемент ли беше пръв? Да, определено социалният елемент винаги е пръв при нас. И бизнес нишата дойде, тъй като гледахме да се ориентираме къде бихме могли да създадем успешен бизнес модел, за да подкрепи нашата социална мисия. Но социалната мисия винаги предопределя всички стратегически решения, които правим ние в организацията и в компанията. Защо тренирането на изкуствен интелект е най-подходящо, за да се въведат нови хора, които, примерно, бягат от конфликти и попадат в България? Изкуственият интелект е много интересна индустрия в момента, защото е много бързо развиваща се, високи технологии, но реално зад тях стои доста ръчна работа. Трябва човек да обработи снимките, видеята, текста, който се ползва за трениране на тези модели. Например, ако искам да използвам модел за трениране на автономни коли, ми трябват хиляди часове от камерите на една кола, от сензорите и те да бъдат ръчно нотирани от хора. Така че ни видяхме в тази нужда от ръчна работа една много добра възможност да включим в заетост хора, които може би нямат чак толкова лесен достъп до пазара на труда. Във ваше предишно интервю разказвате как в първите години трябва да работите сама върху проектите. Сега не е така, но искам да попитам и за друга трудност, както и за тази. Кое е най-трудното, което трябва да направи един човек, за да направи един изкуствен интелект напълно идеален? Защото автономните имат доста голяма отговорност и доста голям страх от страна на обществото, че може да сбъркат и да не преценят правилно ситуацията на пътя. Да, наистина е така и всъщност хората си представят, че това е една тривиална задача, в която просто ти предоставят някакви снимки и ти ги обработваш ръчно и отбелязваш какво има на тях. Но всъщност от всяко едно такова действие, от всяка една снимка, зависи какви ще бъдат резултатите на този изкуствен интелект и дали той на пътя ще разпознава достатъчно добре хората, които преминават знаците. Може би ако знака има графити върху него, няма да може да го разпознае достатъчно добре и няма да спре на знак стоп. И така нататък, има много тънкости и има и много опасност от предразсъдъци, които могат да се предадат на този изкуствен интелект. Например, ако няма достатъчно хора в инвалидни колички, в този сет от данни, които ние обработваме, самата кола също няма да може да разпознава подобни хора, когато ги види на пътя. Разкажете ни малко повече за пътя на компанията от 2017 година до днес. Как се промени тя? Как се промениха проектите? В началото, когато започнахме, проектите бяха много лесни. Да кажем, взимаме едно видео и маркираме на него всички хора с кутийка. От тогава насам, всъщност, самата индустрия на изкуствен интелект много започна да работи с по-нетривиални проекти, да усложнява задачите, за които в момента се тренират тези модели. И от тогава започнахме да работим с 3D данни, облаци от точки и други подобни много сложни проекти. Бежанците, които идват тук в България, как са като брой хора спрямо тези, на които помагате в чужбина? Защото знаем, че вашата фондация помага и на хора в конфликтни райони, които също страдат от липса на работни места. В България работим най-вече с бежанци и мигранти, които идват от страни като Сирия, Ирак, Афганистан. И в момента работим с около 40 човека в България, на които предоставяме и заетост и обучение чрез нашата фондация.
Освен това работим и в Сирия, в Афганистан, в Ирак, местата, от които всъщност идват много тези бежанци, за да създадем повече възможности за икономическа дейност и растеж в самите страни, за да може хората да не им се налага да търсят заетост и професионално развитие и да бягат към други страни реално, тъй като в момента, особено в Северна Сирия, където работим, има наистина много голям икономически застой и няма никакви възможности за работа за местното население. Северна Сирия ли е в момента страната или регионът, където е най-трудно за хората да намерят работа? Да, в момента най-големият ни фокус е към Северна Сирия. Това са градове като Алепо, Рака. Те са били под контрол на Ислямска държава дълго време и там всъщност гражданската война в Сирия е засегнала най-много местното население. Там в момента имаме над 100 човека, които редовно работят върху нашите проекти, като си партнираме с една местна организация, за да може да обучаваме хората и освен това да им предоставяме заплащане за техните, за тяхната работа, тъй като в момента банковия сектор в Сирия има страшно много икономически прегради пред него и други санкции, които са наложени на държавата. И там имаме най-големи предизвикателства с това хората да си получат заплащането за труда. Споменахте, че работите в Афганистан. Каква част от екипът ви там е съставен от жени, защото знаем има доста пречки за тях да участват активно в пазара на труда? Местната организация, с която работим в Кабул, всъщност е много силно въвлечена в овластяването на жени и много голяма част от техния екип са жени, над 50%. Като в момента те нямат много ясна видимост върху това какво ще наложи правителството, няма много голяма яснота с новия режим и каква е точно ситуацията на жените. Така че в момента работим за това всяка жена да има интернет и достъп до електричество в дома си, за да може да работи от разстояние, тъй като при много от случаите в момента не се разрешава на жените да излизат или да работят на едно и също работно място с мъжете. Но реално има жени, те искат да работят. Въпросът в момента е да се види какви са точно обстоятелствата, при които те ще могат да работят. Дали ще могат да ходят в офиса, да работят всички заедно или на отделни етажи, един етаж за жени, друг за мъже. Така че предстои да видим. Да се върнем отново на бизнеса, а не на фондацията. Кой беше най-трудният ви проект до сега? Един от най-трудните ни проекти беше за около 8 милиона снимки за автономни коли. Това са наистина часове видео на коли, които преминават през много различни места, много различни сценарии около тях. Така че този проект беше най-сложният, който сме правили просто заради огромния обем от снимки, които трябва да обработим и заради многото неща, които се случат на всяка снимка. Има различни типове превозни средства, коли, различни трактори и други такива. И това изисква всъщност много работа от страна на човека, който освен, че трябва да покаже къде е, да кажем, превозното средство, трябва да създаде и 3D позицията му, за да може колата да детектира дали е близо или далеч. Така че има много сложни задачи точно в този сектор на автономните коли. Без да споменаваме марки, има ли вече бранд, който чрез вашата помощ ще пусне автономна кола? Работим с доста хора от екосистемата. Ние всъщност не работим директно, да кажем, с производителите на коли. Там има доста хора в цялата верига, които се занимават или с събирането на тези данни, които са визуални и сензорни, с обработката им. Трябва да се пресеят понякога данните, защото от тези милиони и милиони кадри трябва да се изберат някои. Има компании, които се фокусират върху платформата за анотации. Така че ние сме само една малка брънка в цялата тази екосистема, която работи наистина много здраво за това да станат тези коли реалност, но не се знае дали това ще стане скоро, въпреки оптимистичното отношение на Илон Мъск. Да завършим, може би, с най-важният бизнес въпрос. Вероятно да намирате хора в уязвими райони да ги обучавате, за да се намерят работа в технологичния сектор, не може да става само на мускули. Как намирате финансиране за тази си дейност
и как самата компания е намерила финансиране и първоначален капитал, за да стартирате? Още от самото начало ние действаме точно на мускули с собствени средства и точно за това в началото се развивахме с доста бавни темпове. След това получихме няколко гранта от международни фондации, от една програма на университета в Масачузетс, MIT, които ни подпомогнаха, за да можем да се развием. Но в момента ние сме преориентирани вече към дялово финансиране и търсене на рискови инвестиции, защото виждаме, че имайки предвид нишата, в която се развиваме и това, че наистина има толкова много възможности за развитие, вече не търсим толкова филантропично финансиране от фондация, ами по-скоро се опитваме да покажем, че това е бизнес модел, който наистина има много добри възможности и за печалба, както и за социален ефект и социално въздействие. И може би последен въпрос от нашето интервю. Доста хора и доста професионалисти, които са учили в чужбина, се връщат тук. Но какъв е вашият отговор на въпроса, защо избрахте повторно България? Избрах България, защото видях, че мога да отговоря на конкретен социален проблем, който видях. Много по-лесно е да започнеш от място, което познаваш и от проблем, който ти е близък, отколкото да отидеш на някое място и да се опиташ да разрешиш проблемите на държавите по света и на народите по света. Така че за мен това беше основното, както и естествено лекотата да се започне бизнес в България. В други места има много по-големи нужди от начален капитал, за да може да се регистрира една фирма, да се започне. Ние в България започнахме без офис, с един капитал от 10 лева и с много големи надежди. И всъщност успяхме да съградим нещо такова без никакъв начален капитал. Така че това за мен е също едно от предимствата на България, лекотата да се започне един стартъп и да се развие един успешен бизнес от него. Разкажете ни как Humans in the Loop намира проекти, по които да работи? Клиентите ни намират през два основни начина. Единият начин е през сайтът и дигиталното ни присъствие, както и нашия sales екип, който намира подходящи клиенти според секторите, с които се занимаваме. Занимаваме се предимно с четири основни бранша, в които нашите услуги са най-подходящи и опита, който сме вече придобили. Кои са тези четири основни бранша? От разговора преди малко стана ясно, че единият от тях е тренировката на изкуствен интелект за автономни коли. Точно така, но както и споменахте, това е само малка част. Основните браншове са ритейл, в които виждаме, че нашите клиенти се опитват да разработват магазини, в където да няма персонал, всичко да става автоматично. Друг от браншовете, който е доста нашумял напоследък, е медицинският бранш. Имаме голямото предимство да работим с медицински специалисти, които умеят да ни помогнат в разработването на медицински решения, които да подмогнат качеството на живот от щатите до Западна Европа. Допълнително работим и с recycling. Извинявайте отново за наместа на английските думи, но помагаме на клиенти да идентифицират различните категории отпадъци и за да можем да се recyclят по-ефективно и да имаме по-малко waste. Тук трябва да попитам как точно изкуственият интелект успява да идентифицира различния вид отпадък. Всичко започва с човешката намеса. Именно затова се казваме Humans in the Loop. И това, което мен най-много ме вълнува е, че Artificial Intelligence не може без намеса на пряката намеса на човешкия input. Така че реално ние обучаваме изкуствен интелект чрез всичките изображения, за които и възпомена, които обучаваме как да се селектират, да идентифицира различните материали, различните размери и да се хващат най-малките детайли. Говорим за човешката намеса, но всъщност какво е нужно като технологичен инвентар? Само компютър с монитор ли е достатъчен? Абсолютно. Това е абсолютно прекрасно, защото ние по този начин можем да работим с хора през различни държави, различни времеви диапазони. Единственото, което е нужно, е постоянен интернет, браузър и място, където да се работи удобно. Споменахме за работа с хора от различни държави, различни националности, дори и такива от конфликтни зони. Вие самия сте роден в чужбина, живява в чужбина. Защо избрахте да останете тук или да се върнете тук по-точно? Силно вярвам в това, че иновацията може само да ни спаси. Вярвам в мисията, която Ива и колегите са създали и мисля, че това е начинът напред. А защо избрах да си дойда, така да го кажем, в България? Корените ми са български и това бе страхотен шанс да опозная родината си. Благодаря ви много за това интервю.